Тази вечер имаме една новина, нещо за холестерола, нов продукт, който е съвсем нов за пазара и имам удоволствието да говорим за него, както и за един уайт блокер, който помага да намалим телесното тегло. Да, телесното тегло обикновено се замисляме, когато започва и идва лято, да се събличаме на плажа, но е много по-добре да се подготвим по-отрано още през зимата, за да не изпитваме стрес да бързаме след това. Но нека да започнем с холестерола. Какво е това холестерол? Защо толкова се говори за този холестерол? За какво е важен? Какво представлява? Ще се опитам да ви дам малко яснота. Холестерола е вид мазнина, която пътува в кръвта. Тя се образува от две съставки. От това, което ние ядем и от това, което организма ни произвежда. Затова много хора си мислят, че регулирайки храненето, диетата, това е напълно достатъчно холестерола им да влезе в границите на нормата, но понякога нищо подобно не се случва. Да, доста еволюираха нашите норми за холестерола. Далечните години, когато завърших медицина, нормата на холестерола беше 7,2. В момента във всички лаборатории нормата е 5,2. Ще ме попитате защо? Защото в медицината фактор за развитие на науката в медицината е фармацията. И фармацията успя да докаже, че колкото е по-ниско нивото на холестерол, толкова по-нисък е сърдечно-съдовия риск, по-малък е риска от инфаркти и инсулти и се наложиха доста по-ниски норми на холестерола, отколкото бяха преди години. Холестерола не е една единна молекула. Тя съдържа в себе си доста фракции, които ние трябва да отчитаме. Общия холестерол като стойност не е абсолютна мярка. Имаме добър, имаме лош холестерол, имаме хиломикрони, триглицериди и още доста фракции на мазнини, които свободно пътуват в нашата кръв. Обичайно лошия холестерол, така наречения, това са липиди с ниска плътност, които образуват атеросклеротичните плаки и участват съществено в атерогенезата. Докато добрия холестерол, или това са липиди с висока плътност, те имат свойството в кръвта да вземат лошия холестерол и да го връщат в черния дроб за преработка. Така че холестерол има един сложен и продължителен цикъл в организма, който трае между 12 и 14 часа. След като сме хапнали мазна храна, то в какво няма мазнини? И в яйцата, и в млякото, и в сиренето, в много продукти има мазнини, и в ядките, и в какво ли още не. Когато хапнем холестерол, той заедно с мазнините се емулгира от жлъчните соли, става като емулсия, която лесно се всмуква от червата и попада в кръвообращението. Попадайки в кръвообращението, първо попада в черния дроб, който излъчва холестерола под формата на жлъчни киселини и соли и отново се реабсорбират. Друга част от тях попадат в системното кръвообращение, минава до всички тъкани и органи. Холестерола не е нещо абсолютно вредно, защото той служи като енергиен източник на клетките. Освен захар, те могат да ползват и холестерол, и триглицериди, и бета-хидроксимаслени киселини, така че не е сам по себе си нещо лошо холестерола. Но той пътува между 12 и 14 часа. Непрекъснато се всмуква от червата, минава след това през черния дроб, попада в системното кръвообращение и ако ние сме хапнали една мазна храна, е възможно в рамките на 12-14 часа след това да имаме високо ниво на холестерол в кръвта. Затова ние съветваме, когато правиме изследвания за холестерол, пациентът да ги прави след минимум 12 часа от глад. Или ако е вечерял, да вечеря до 8 часа, защото е много сложно да му изключиме всичките мазнини в вечерята. И след това, след 8 часа, да отиде и даде кръв за изследвания.
Какво прави нашия нов продукт? Значи той съчетава доста полезни и естествени съставки, които са едно съвременно достижение на науката, за да може да осигури нивото на холестерола да не превишава допустимите норми и то най-вече на лошия холестерол, който е опасен. Какво включва продукта? Този екстракт от ферментирал ориз или моноколин К е известен отдавна на медицината и ние го ползваме като алтернатива по доста различни форми и продукти, които да намалят естествено холестерола. Той категорично е доказал ефекта си. Не е нещо, което се експериментира. Абсолютно научно доказано е, че ферментирали ориз и то по-специално кафявия ориз съдържа този моноколин, който блокира същия ензим в черния дроб, който води до производството на холестерол. Както казах в началото, нивото на холестерола зависи от две неща. Какво ядем и какво си произвеждаме. Така че този ензим блокира производството собствено на холестерол. Така че ние може да сме на една много добра диета и ако генетично сме предразположени да имаме висок холестерол, ние си произвеждаме този холестерол от всичко. И диетата не ни спасява от нищо. Тогава вече се намесват продуктите, които могат по някакъв начин да ни помогнат да понижим нивото на лошия холестерол. Екстракта от бергамот. Една много интересна съставка, защото това е един цитрусов плод с много интересен аромат и свойства, който влияе на настроението, който е против депресии, но намалява от друга страна и на нивото на стрес и намалява усвояването повторното на холестерола от червата. Говорихме, че има един естествен ентерохепатален цикъл, в който постоянно се секретира холестерола, всмуква се от червата, пак се секретира и един от първите съставки, които имаше като препоръка за намаляване на холестерола преди да настъпят доста фармацевтичните компании, беше пектин. Поправи пектина, свързва холестерола в червата и му пречи да се върне обратно в кръвообращението. Така че това като идея за пектина беше много добра, но се оказа, че човек трябва да пие доста висока доза пектин, има хиляди странични ефекти, така че се отказахме от пектина. Екстракт от корен на шленник байкански. Това също е една много интересна билка, която отдавна е позната и в България като лечение за хора с онкологични заболявания, да подсили имунитета, да намали оксидациите в съдовете, да намали производството на свободни радикали. Така че той като един антиоксидант, освен че предпазва клетките от стареене, и има имуномодулиращ ефект. Значи той не качва произволно имунитета, има имуномодулиращ, което е много важно. Той повишава имунитета, естествения към всички микроорганизми, вируси, но от друга страна не прави свръхимунитет, който е свързан пък с автоимунните заболявания. Така че има имуномодулиращ ефект. Но също подобрява и здравето на мозъка. Защо пък в таблетка за холестерол всичко това? Защото мозъка 70% е мазнини. Така че ние не можем да се ограничим и да спрем приема на мазнини, но мазнините, които приемаме, е по-добре да са в съставките, които съдържат добър холестерол, които се усвояват от организма и не водят до високо ниво на лош холестерол в съдовете, което е предпоставка за образуване на сърдечно-съдови усложнения на базата на атеросклероза. Още една интересна съставка – растителни стероли. Това растителният стерол остава в червата. Той не се всмуква и по същия начин захваща и извлича от организма холестерола. Той става като неразтворим комплекс,
който обратно не може да бъде всмукан и да постъпи в кръвообращението. Влизайки холестерола в червата, там той се захваща от стеролите и те го извеждат навън. Не може да се реабсорбира обратно. Екстрактите от гроздови семки преди години започна упорито да се продава на пазара за хора с висок холестерол, да ги съветваме да ползват алтернативни източници на мазнини. В началото говорихме само за зехтин, после излезе на пазара, виждали сте олио от гроздови семки, много противоречиви данни в началото имаше, трябваше ли да се замени всичкия прием на мазнини с гроздови семки или не. Всъщност се оказва, че той е доста мощен антиоксидант. Малко е трудно, приемайки го с храната, защото като претърпи термична обработка, нещата не са същите, както ако се изпие като добавка, защото той е синтезиран по специален начин, обогатен и така е направен, че да може да се пази само полезните си свойства, да не се превръща в други вещества, които биха могли при термична обработка да не са окей за организма ни. И зеления чай. Зеления чай, той има полифеноли, кофеини, витамини от група В, които също имат голямо значение за целия организъм, за ефекта против свободни радикали, стереене, за мозъчна функция. Не бива да забравяме, че холестерол е източник на производство на мъжки и женски хормони. Цялата стероидогенеза, производството, което става само в две тъкани в човешкия организъм, при жените в яйчника и в надбъбрека, а при мъжете в тестиса и в надбъбрека, от холестерола започва производството на всички женски хормони. Така че да, ние може да намаляваме нивото на холестерола в кръвта, но не трябва да бъдем като мечо, колкото повече, толкова повече, защото не е най-добрият вариант да е много ниско нивото на холестерола. Защото в природата тя не търпи крайности. Както високите нива, така и много ниските могат да се окажат проблем за организма. Така че при жени в репродуктивна възраст ние не даваме статини. Това са сериозните лекарства, които потискат производството на холестерол, защото те могат да доведат до увреждане на плода, ако жената забременее по това време. И ние обичайно започваме лечението след менопауза. Говорим за сериозните лекарства. Докато това, което е абсолютно природно съобразно, няма проблем да се започне и по-рано, ако в семейството има проблем или холестерола е много висок в организма. Това, което до сега говорихме за потискане синтеза на холестерол, е точно в това моноколина, което е от ферментиралия червен ориз, и екстракта от бергамот, които успяват да потиснат синтеза на холестерол, на собствения си синтез в организма. Така че, ако един човек с висок холестерол направи стриктна диета, ограничи се от пържено мазно, панирани храни, от приема на палмово масло, което за съжаление присъства в почти всичките ни храни вече, и въпреки всичко останат високи стойности на холестерол, значи има дефект този ензим, който може да е генетичен, може да е придобит, може да е свързан с лош начин на живот и хранене, но моноколина и екстракт от бергамот могат да модифицират този ефект, като потискат този ензим, който произвежда в черния дроб холестерол. За оксидативния и метаболитен баланс защо е важно? Само холестерола сам по себе си, той е рисков фактор, но ако само холестерола е повишен и няма нищо друго, тогава той не е чак толкова опасен за организма. Правени са в миналото експерименти с стена на аорта от мишка, която е поставена в среда, която има много висок холестерол. И са чакали да стане плака. Да, ама нищо такова не се е получило по простата причина, че само холестерола не може да създаде достатъчно бели. Пуснали са към разтвора на холестерол захар. Изчакали са, отново не е станала атеросклеротична плака.
докато не са включили налягане, което да удря по съдовата стена, да създава възпаление и микротравми на съдовата стена, не се създават условия този холестерол да влезе, да направи плака и да увреди съдовете. Така че само холестерол, като една стойност, не е толкова важен, колкото са важни и другите фактори в съдовете. Затова нашия продукт съдържа екстракти, които намаляват оксидативния стрес и подобряват метаболитния баланс. Така че от една страна ние сваляме нивото на производство на холестерол от черния дроб, от друга страна протектираме съдовата стена, за да не се уврежда и по този начин да имаме по-малко шанс този холестерол да направи бели. И от друга страна имаме една група стероли, които пък улавят в стомашно-чревния тракт холестерола и го извеждат навън от организма и му пречат да циркулира тия 12-14 часа в кръвта. Надявам се, че сте добили представа какво уникално като съчетание на природни продукти е направено в тази таблетка. Сега, кой да приема този продукт? Значи, ако имате висок холестерол, значи говориме за висок холестерол от порядъка, ако нормата е до 5,2 на общия холестерол и от порядъка на 3,2-3,3 е лошия холестерол, задължително трябва да се разгледат всичките съставки на липидния профил, както го наричаме. Ако има висок холестерол, но има и много висок добър холестерол, HDL, а лошия е в норма, тогава няма основание човек да се притеснява. Но не е проблем да приема продукта, защото, както разбрахме, той не съдържа само липидопонижаващи, но има и съдово-протективни и антиоксидантни свойства. Така че той не би навредил, ако човек с леко повишен холестерол и с не чак толкова лош висок холестерол да го приема. Ако има в семейството анамнеза за заболяване рано, на инфаркт, на инсулт, това означава, че като фактор не само холестерола, а и генетиката на съдовата стена не е окей, защото ние изследваме холестерол, но ние не можем да разберем тази съдова стена с нейните колагени, еластични свойства, какво качество има. Това е много трудно. Да, можем да направим коронарография, може да направим ехография с доплер на съдовете, но тогава ще видим, ако вече има плаки. А като има плаки, вече сме доста по-агресивни към лечението, защото една плака много лесно може да събере тромб, да запуши съда и да настъпят вече необратими усложнения. Тук говорим повече в зоната на профилактика и да не стигаме до там. Когато видим вече плаки, нещата са доста напреднали и са доста сериозни. Но ако в семейството има фамилност, има хора, които рано са направили инфаркт, инсулт или са поставени стендове, това вече е един сигнал, че трябва рано да се направят изследвания, да се търси активно какво е нивото на холестерола и да се вземат мерки. Ако не можем да дадем статин на една жена в репродуктивна възраст, то спокойно може да й дадеме от нашия холестерол solution, защото той няма да й навреди по никакъв начин. Тези съставки са абсолютно природни, няма химия в тях и нямат страничните ефекти, които имат статините върху черния дроб. Да, може би са в малък процент от хората, но лично аз съм имала пациенти, които не понасят и не могат да приемат статини. Получават много тежка мускулна слабост, разбутват чернодробни проби. Затова, когато се налага и даваме такова лечение, ние задължително правиме чернодробни изследвания преди и след започване на прием на статини, макар и при малък процент от хората, това нещо се явява като много сериозен проблем,
който налага спирането на това лечение и доста ни връзва ръцете за лечение. Ако сте над 40 години, защо сме решили 40 години като препоръка да дадем? Защото обичайно до 40 годишна възраст хората имат по-активен начин на живот, повече движения, не е за всички се отнася, но движението, физическата активност може да доведе до изяждане на този холестерол, който е в кръвта и ползата му като източник на енергия и по естествен път да намалиме нивото на холестерола. Но ако въпреки диета, въпреки физическа активност, нивото на холестерола е високо, по-добре да се започне прием на такъв природен продукт и ако той има ефект, значи какво трябва да запомним? Когато започне приема, не трябва да се спира, за да се направят изследвания дали има ефект. Защото докато се приема продукта, той влияе върху нивото на холестерола. Това се отнася не само за природните продукти, това се отнася и за статините. В мига, в който спрем лечението, има един ребаунд феномен, всичко се качва повече, отколкото първоначалните стойности. И е възможно да отчетем по-висок холестерол след спиране на лечението, отколкото преди да го започнем. И много хора казват, ама аз всъщност го вземам, а холестерол ми е даже още по-висок, нищо не е свършило, нищо подобно. Не трябва да се спре лечението и тогава да се правят изследвания. Добре е да се направят изследвания на фона на лечение. Тогава вече може да добием реална представа с каква степен е понижило холестерола, дали ни действа този продукт, дали има ефект от него. След спирането изследване води само до негативни резултати. Това е естествено и логично. Това не е една настинка, която да пием антибиотик за 7 дни, да се излекуваме и да приключи. Това лечение е поддържащо. То не е да ви излекува за цял живот. Приемате го, има резултат. Спирате го, спира ефекта. Сега, както и за хапчетата за кръвно, така и за холестерол и за други неща, ние не съветваме да се правят почивки, да се спират, да се започват. Да, ако се приемат други продукти, които съдържат част от тези неща, трябва да се обмисли кое да се приема, защото някои, примерно стеролите, ако ги има и в друг продукт, може да са вече над 3 грама като токсични, да дадат и разстройство и други усложнения. Така че трябва да се прочетат внимателно съставките и ако се пият други добавки, които съдържат част от тях, да се редуцират или да се заменят с този продукт. Ако има непоносимост към статини, казах, че има такива хора, търсим алтернатива. Доста на пазара има продукти, които съдържат монополин, там червен рис и така нататък, но такава уникална формула с комбинация и от потискащи този ензим в черния дроб, и от улавяне в червата, защото ние имаме и сериозни медикаменти, които улавят холестерола в червата с доста странични ефекти, разбира се. За разлика от природните продукти, тук е възможна комбинацията от тях, без да увредим организма, защото природните продукти са доста по-меки. Да, химичните съединения много често са трансформирани естествени екстракти и продукти, но когато се преработят и когато се синтезират като химична молекула, са доста по-груби като лечение и като профилактика. Метаболитният синдром е едно много интересно състояние, което включва в себе си няколко симптома, но с много висок риск от инфаркт, инсулт и други заболявания. Метаболитният синдром изглежда сложно, но всъщност представлява повишена обиколка на талията. Нормите за жени са над 88 см, на мъжете над 90 което е много относително, защото не отчита нито ръста, нито мускулната маса. Доста такъв показател, който трудно може да бъде унифициран, но така е прието от Световната здравна организация.
заедно с наличие на повишена кръвна захар, може да има нарушен глюкозен толеранс или инсулинова резистентност. Друга съставка на синдрома е дислипидемията, като тя има три съставки: повишен холестерол, понижен добър и повишен лош холестерол. Едно от трите да имаме като наличност, вече имаме един симптом от този синдром, което е доста сериозно. Нищо друго не присъства с три неща, освен част от липидния профил. Кръвното високо е част от този синдром, високата пикочна киселина и всичко това води до един доста усилен риск от сърдечно-съдови заболявания. Наличие на метаболитен синдром веднага вкарва пациента в високо рисков. Ние имаме скали, когато дойде един пациент, правим оценка на неговия риск за сърдечно-съдови заболявания, защото в България, за съжаление, все още сърдечно-съдовите причини за смърт са около 70% от всички причини за смърт в българите. Така че ние сме на водеща позиция по причини за смърт, сърдечно-съдови заболявания. За това е толкова важно и движението, и обиколката на талията, и човек да се движи, да се храни здравословно, да държи под контрол нивата на кръвната захар, да държи под контрол нивата на холестерола, на кръвното налягане. И това е една грижа и превенция, която човек може да направи, защото, както казват колегите кардиолози, с инфаркта работите са лесни. Ако направи човек инфаркт, заминава си и край. Но ако получи инсулт, това е мъка и за близките, и за пациента. Така че не трябва в никакъв случай да сме безотговорни и към своето здраве, и към здравето на близките. Как да се приема? Защото много често имаме специални препоръки как да се приема един продукт на гладно, след нахранване, какво прави. По принцип всички продукти за холестерол, независимо какви се приемат след нахранване. Обичайно, когато е доза една таблетка, тя се приема вечер. В случая, понеже имаме и антиоксиданти и количеството на стероли трябва да бъде разпределено в храносмилателния тракт правилно, препоръката е 3 пъти на ден след всяко хранене. Добре да е с чаша вода, за да могат всичките съставки да се активират и по-пълноценно да се всмучат от организма. Така че след всяко хранене, най-лесно запомнене с чаша вода, да се приема по една капсулка. Така е направена опаковката, че е с 90 капсули, което подсеща, че една опаковчица стига за един месец. И ако, както обичайно нашите пациенти, като им изпишеме хапчета, винаги са им останали, означава, че все нещо са пропуснали. Като свърши месеца, ако са останали таблетки, значи пак е забравил някоя. Нищо фатално, нищо страшно, това е нормално. Правени са много проучвания за сериозни медикаменти в света и в Европа и е доказано, че когато трябва пациента да пие 3 таблетки или добавки, каквото и да било, се оказва, че 70% от хората само успяват да се изпият всички таблетки. Така че и пропуск на една или две капсули не е фатален. Ако се пропусне хранене, естествено, че може да се пропусне и капсулата, защото е важно да не се приема на празен стомах. Така че, щом ви стига точно за 30 дни, значи сте спазили препоръката. Какви са ограниченията за прием? Не са правени проучвания и докато завърши растежа до 18 годишна възраст, не е желателно да се приемат. Не препоръчваме на деца да приемат такива таблетки, защото пак казах, че нивото на холестерола е важно за производството на женски и мъжки хормони. Това е един период от живота, в който те съзряват, започва пубертета, там имаме един растежен спринт и доста избояване на хормони. Те всичките се произвеждат от холестерола
и не препоръчваме да се бъркаме там. Природата си знае работата, при децата нямаме проблеми с повишение холестерол. Обичайно като възрастни стават. Над 70 годишна възраст обичайно стои във всички препоръки за медикаменти, защото проучванията, които се правят за добавките и за медикаментите, обичайно се ограничават за хората до 70 годишна възраст. Напоследък все повече клинични проучвания се правят за пациенти с по-висока възраст и се оказва, че няма кой знае каква разлика, ако няма някаква тежка бъбречна недостатъчност, нарушена бъбречна функция или нарушена чернодробна функция. Тогава евентуално би могло да се обмисли да се редуцира дозата или да се помисли добре дали да се препоръча. Затова не, че възрастта 70 години е крайната възраст, на която може да се приема продукта, просто там е добре човек да се консултира с лекар, да се види какви таблетки се пие, защото ако се пият статини и други, които понижават холестерола, вече тук не е удачно да се добави и друг продукт. Така че след консултация, нали, да не дискриминираме хората на възраст над зрялата, така че внимателно като се обмисли, може да се препоръча, ако позволява общото здравословно състояние. Лично аз не съм виждала някаква алергия нито към монополина, нито към бергамота, но в края на краищата всичко е възможно. Нека да стои, е добре да стои като препоръка. Хората, които са с полиалергия или на фона на някаква алергия, не е добре да започват нов продукт, защото той може да има алергия към капсулата от желатина, без да е от някои от съставките и да обвиним продукта, както се оказа на времето, че алергии прави жълтата боя, която слагат в витамин С. Така че с алергиите нещата са сложни, който е на фона на някакво алергично заболяване, може да изчака да стартира приема, за да не обвиниме продукта, че е довел до алергия. Това, което казахме заедно с статини, трябва много внимателно да се обмисли, защото те горе-долу имат подобен механизъм на действие и не би трябвало да даваме втори продукт, ако вече ползваме такъв. Кои продукти други съдържат ферментирал рис, то задължително пише монополин К. Ако вече такъв приемате и има ефект, не е проблем да го подмените с нашия, защото той има още доста по-полезни съставки и ако върши работа чистия монополин, значи този ще ви върши същата работа с всички други ползи за активност метаболитна и антиоксидантен ефект, имуномодулиращ. Така че тази добавка си е предназначена за хора, които се хранят нормално, които ползват балансирана диета. Нека да не решаваме, че като вземаме добавката, няма да внимаваме какво ядем. Да, тя ще ни помогне, но ако искате всичко да е най-добро, което може да получите, не си заслужава да ядете безразборно и да разчитате само на добавката да се справи с холестерола ни. За стеролите казахме, че могат да дадат разстройство, ако са в много по-висока доза, така че ако приемате за добавката за холестерол, не приемайте други, които съдържат стероли. Зеленият чай също може заради кофеина да доведе малко до превъзбуждане, така че е важно да се внимава да не се прекалява с продукти, които съдържат кофеин, включително и с много кафе и това, което съдържа зелен чай, макар че той е малко по-различен като ефект и има пък други доста по-полезни свойства. Тонизира, но не пречи на съня, така че не е проблем да може да бъде приеман вечер, както е оказано като последният прием. Ако нещо за холестерола искате да питате, може би ще е добре накрая да го направим, но ако някакъв въпрос имате и искате сега, с удоволствие ще отговоря. Ако решите, продължаваме, защото все пак те са малко
свързани продукти, свързани в смисъл такъв, че този блокер намалява теглото, но отново има ефект върху мазнините, върху храненето и редуцирайки теглото по някакъв начин, двете теми са малко свързани. Но това е нашия щит срещу мазнините, които ядем без да искаме. Защото в голямо количество от продуктите, които приемаме, ние ядем мазнини без да знаем. Купувате си едни хубави бисквити, прочитате вътре как е пълно с палмово масло. И това палмово масло какво прави? Пътува дълго и продължително в нашите кръвоносни съдове, защото организма няма ензими да го изхвърли. И оттам нататък, до сега говорихме като вредния ефект, като холестерол, а сега ще говорим като една допълнително вложени калории, които ние приемаме и без да искаме, качваме тегло, храняйки се и опитвайки се да се храниме балансирано. Какво съдържа тази добавка? Тя съдържа все събрани полезни продукти, които сте срещали многократно в нашите продукти за отслабване. За съжаление, официалната медицина разполага с няколко медикамента за отслабване, които, за съжаление, непрекъснато ги спират от производство заради странични ефекти. Най-отдавна известният, според мен, с много добър ефект за отслабване продукт, редуктила, го спряха може би повече от 10 години, заради това, че в Щатите се оказа, че има ефекти върху сърдечно-съдовата система и беше официално спрян. Но той беше един медикамент, синтезиран като антидепресант. Какво прави? Блокира обратния серотонинов аптейк и хората са щастливи и не ядат. Така че това е единия механизъм да намалиме храненето си. Много често мозъка прибягва да се храни, да яде, за да може да си достави хормони на удоволствието. Има ги в шоколада, има ги в сладкишите и в много други неща. Затова, когато дойде един пациент с наднормено тегло при мен и си говориме за хранене, за диета, аз винаги го съветвам да си намери и други източници на удоволствие извън храната, което в съвременния свят трудно, но се не е нещо, което е недостижимо. Човек може да си набави положителни емоции и от контакти с други хора. За съжаление, вече контактуваме, виждате, онлайн, но това е съвременната действителност е така. Липсва време, сега ходят хората на психоаналитици, едно време се събираха да клюкарстват махалата и по този начин се отърваваха от негативните емоции. Но да се върнем сега на нашия продукт и съставките, които съдържа. Той има хитозан, има холин, цинк, хром, инолин и еолицин. Значи това са съставки, които почти във всички продукти за отслабване сме срещали, но не в комбинация. Обичайно или имат хитозан, чист хитозан, или имат холин, цинка и хрома имат ефект върху панкреаса, те имат модулиращ ефект върху производството на инсулин. Така че всяка от съставките има полезен ефект от една страна да улови мазнините и да ги изхвърли от организма, от друга страна да направи така, че организма да отдели толкова инсулин, колкото е нужно. Защото когато ние ядем сладка храна, ние отделяме инсулин. Този инсулин трябва да направи нещо с тая храна и най-често той я прави на масна тъкан, ако не можем ние да изразходим веднага и в момента. И складира една мазнина на склад за тежки времена, когато няма да му доставиме храна. А какво прави цинка и хрома? Те модулират така ефекта на инсулина, че влияят върху инсулиновата резистентност, подобряват чувствителността на тъканите към собствения инсулин и пречат на това свръхпроизводство на инсулин, което води до натрупване на масна тъкан и в следващия момент да се появи инсулинова резистентност. Така че
продукта съдържа доста добър набор от съставки, които имат ефект. Това, което казахме, забавя производството на захар от черния дроб. Това е глюконеогенезата. Оттам той предотвратява получаването на по-високи нива на холестерол в организма, а оттам и натрупването в черния дроб на масни капки. Защото когато черният дроб прави захар от мазнини, той се задръства с мазнини и настъпва така наречената стеатоза. Той инхибира ефекта на стомашната липаза, защото мазнините се разграждат основно от отделянето на ензими от панкреаса, които разграждат и въглехидратите, и мазнините. Когато не се отдели тази липаза, мазнините не се разграждат и стават лесен обект да бъдат хванати и изхвърлени от червата, без да се усвоят и по този начин да влязат в кръвообращението и да качат нашите килограми. Понижава концентрацията на кръвна захар и лептин в кръвта. Какво е това лептин? Значи до сега говорихме само за инсулинова резистентност, сега вече започваме да говорим за лептинова резистентност. Лептин е един хормон, който се отделя от масната тъкан и информира мозъка, че е постъпила храна и спира храненето. Когато имаме лептинова резистентност, човек яде и не се нахранва. Няма чувство за ситост. Така че тези съставки влияят и върху тази лептинова резистентност и инсулиновата резистентност. Или има двоен ефект върху теглото по този начин с тези съставки. Правени са доста клинични проучвания с тези продукти и е доказано при хора, че хитозана влияе върху телесното тегло, точно по този механизъм, улавяйки и изхвърляйки мазнините от организма. Но от друга страна, премахвайки тези мазнини от храната и изхвърляйки ги с червата, той води и до намаляване на телесното тегло, защото една енергия, която би постъпила в организма, заминава, образно казано, в тоалетната. По този начин намалява и триглицеридите, защото когато липсва захар в организма, човек е решил, че ще мине на кето диета, ще яде предимно мазнини, тогава черният дроб прави от триглицеридите захар. Той успява да прави захар от всичко. И от белтък, и от мазнини, но му е най-лесно от триглицеридите. И затова, когато доведе до изхвърляне в организма на тези триглицериди, пада нивото и на холестерола, и на триглицеридите, но оттам пада и телесното тегло. Как да приемаме продукта? Най-добре е ежедневно, защото ние ежедневно приемаме мазнини с храната под най-различна форма. Възможно е това да стане и по-кампанийно, когато по някакъв повод нарешаваме диета, има някакъв празник, знаем, че ще прекалиме с храната, тогава може да приемем и по-голямо количество, за да може да блокираме, да остане в червата, да го изхвърлиме, а да не се резорбира и да стане източник на енергия и оттам на масна тъкан в областта на талията. Кой да го приема? То, като ви разказвам и знаем какво ядеме, май всички трябва да го приемаме, но по принцип, когато има наднормено тегло, когато теглото е ниско или нормално, не се препоръчва този прием, защото тогава пък организма страда за енергия, което също не е добър вариант, защото той веднага сваля основната обмяна и нищо не ни се получава. Така че ако имате наднормено тегло, това е подходящо. Ако искате да се погрижите за формата си, без чак такива драстични диети, защото една диета би дала резултат, но когато обичаме да си похапваме, това е варианта да попречим да се резорбира това, което сме изяли. И особено за пациентите, които са на високомазнинна диета. Много пъти идват хора, които са с инсулинова резистентност. Обяснено им е, че не трябва да се ядат въглехидрати. Те минават на кето диети. В началото кето диетата има много добър резултат, но много често
хората приемат малко по-големи количество мазнини. В 1 грам захар има 4 калории, в 1 грам мазнини има 9 калории. Ако те чисто механично заменят като количество въглехидрат с мазнини, приемат 2 пъти почти половина повече калории. Така че когато имаме едно високо мазнинно хранене, вариант е да се приема продукта, за да може да улови и да изхвърли тия мазнини, да не постъпват в организма и в един момент нищо не се получава като отслабване на тегло при високомазнинната диета, ако не е съчетана с редукция на калориите и с физическа активност. И в този момент, когато забуксува диетата и нищо вече не ни се получава, е варианта да се прибегне до продукта, който да помогне, извеждайки тези мазнини от организма. Как да е обичайния прием? Ежедневно трябва да се приемат 2 пъти по 2 капсули, задължително с чаша вода. Важно е, като препоръка, има ли прием на вода, тя да се спазва, за да може да се разтвори капсулата и да се усвои по най-добрия начин от организма това, което приемаме. Най-добре е да се приема непосредствено 10-15 минути преди храненето, защото ако се приеме след това, докато се усвои, докато подейства, те мазнините вече са се всмукали и нещо е като след дъжкачулка. Какъв да е курса на лечение? Препоръчва се 3-месечен курс, след което да се направи преоценка, да се види какъв е резултата. Ако е приемано правилно, ако са спазвани всички препоръки, би трябвало да има ефект върху телесното тегло. Може да се направи почивка 1 месец, при което докато се прави почивката, трябва доста да се внимава с това, което се храни, защото няма никакъв смисъл да свалим 9 кг, за 1 месец да върнем 4 или 5 и пак да тръгнем наново да започваме с продукта и накрая просто организма почва да се съпротивлява и ние в един момент мозъка, помняйки 3 месеца старото тегло, е много възможно да навакса всичко и ние да кажем, че продукта не действа, то всъщност проблема не е в продукта, а в това, което правим като хранене. И има така като спешна нужда при партита и преяждане, може да се вземат до 6 капсули за 24 часа, но това не е препоръчително всеки ден да ходим на парти да пием по 6 капсулки. Това е за някакви спешни случаи, примерно веднъж, 2 пъти в месеца, когато имаме някакви форс-мажорни обстоятелства или нещо супер вкусно, с което не можем да устоим. Макар че човек винаги може, отивайки на парти, да вземе нещо, не е задължително всичко да сложи в устата, може да го прибере някой, за да не се обидят другите. И трябва много да се внимава при прием на алкохол. Не трябва да забравяме, че алкохола е калории. Значи една алкохолна единица има 7 калории. Ако изпиете една водка, която съдържа 40 градуса алкохол, по 7 калории вие приемате 280 калории, което е повече от филия хляб. И във виното има калории, не говорим тук за остатъчна захар, просто алкохола, алкохолните градуси си имат калории. И винаги, когато човек е на диета, трябва да отчита, че може да приема допълнителни калории без да иска, приемайки, пиейки. Или пиейки коктейлчета, вътре в тях има и сокчета, и няколко вида алкохол, и подсладен алкохол, и нещата стават малко драматични. Понеже хитозана се извлича от мидии ръкообразни, хората, които имат алергии към тях, трябва да знаят, че могат да направят алергия към продукта и не трябва да го ползват, ако имат вече доказана такава алергия. Като всичко друго, не е добре да се комбинира с голямо количество алкохол. И ако има някакви здравословни проблеми, пие се множество лекарства, хубаво е преди да се започне приема да се направи една консултация с диетолог, с лекар, с специалист или такъв каквито заболявания има пациента. Може да е кардиолог, но все пак хубаво е лекаря, който дава съвет, да е запознат с продукта
защото много лекари не познават всички добавки. Или пациента трябва да им предостави някаква информация. Като обобщение, най-добрият блокър на мазнини. Значи блокира, извежда от организма. Съдържа хитозан, но не само. Защото доста продукти има, които съдържат само хитозан, но тук идеята е, че имаме средство срещу инсулинова резистентност, средство срещу лептинова резистентност. Тепърва ще се говори за лептиновата резистентност и за масната тъкан като ендокринен орган. 53 хормона, известни до сега, произвежда масната тъкан. Колко ще станат след време, не мога да кажа, но всяка година растат. И подпомага прогреса в отслабването в различни програми за отслабване. Fit6 е една от програмите, има доста програми за отслабване, но продукта подпомага това отслабване.